В този епизод ще видите как се къртат стени, как успяхме да изкъртиме стените, след това как ги събрахме. Имахме големи затруднения с къртането на старите дограми и прозорците, но това не ни спря. Така че сигурен съм, че ще ви бъде интересно. Окей, здравейте хора! Намираме се вече в къщата. Имам много неща да ви разказвам, но нека да ви кажа какво предстои в днешния ден. Това, което предстои в днешния ден с моя приятел Марто. Ето виждате, много будно момче. Това, което трябва да направим е да изкъртиме цялата ето тази стена. Идеята на това е стените да бъдат обрушени, защото искам чисто нова мазилка навсякъде. Така че с Марто днес ни предстои нелеката задача да къртим като истински мъже. Тази стена трябва да изкъртиме. Ето тук също. Ето тази цялата стена. Ето тук виждате, това е старото табло. Предполагам, това е било бушони, работи, прекъсвачи. И тук надолу като завъртиме, ето тази стена също ще бъде изкъртена. Тоест, ето тази стена тук реално. Тя буквално е готова за къртане, защото вижте за какво става въпрос. Да ме разберете каква е идеята. Защо искам да махна мазилката? Просто защото мазилката се рони като великденски яйца. Ако между другото яйцата се белеха толкова добре на Великден, нямаше да имаме никакви проблеми. Но това е на места. Оп, ето. Марко направо отваря вратата. Оп. Та, общо взето, това е цялата ни задача днес. Да изкъртиме стената. Ще бъде готин работен ден, събота, времето е прекрасно, ние сме в много добро настроение. Работно настроение. Имаме предпазни шлемове, това тук трябва да го изтриеме, ще си лепна една лепенка, защото не са ми платили все още за реклама, но ако искате, може да уредите една каска, ще измислим и как да ви споменем. Хора, това е горе-долу мазето. Тук ако ни остане време и тия мазилчици, работи и всичко ще падне, то в принцип аз не знам защо хората използват инструменти. Вижте за какво става въпрос. Проблемът какъв е? С няколко думи, преди да започнем. Проблемът е, че години наред къщата е била под влиянието на метеорологични условия. Къщата не е била в рая за разлика от моята позиция към настоящия момент, но е била подложена на сериозни метеорологични условия, защото покрива е текал. А като тече покрива, мазилките почва да им се разказва играта. Така че следващата ни стъпка сега е да вземем машините и да започваме да къртим. След като изкъртим мазилката, ще видите и как едно много трудно упражнение, как взимаш една лопата и нариваш цялото това нещо в една такава количка. Така че ето ни преди, нали правиха така преди партитата? Да, на първата чаша вино, на 10-та ние сме на първата мазилка и след 5 часа на 10-та. Така че да започваме. Да. Абонирай се за нашия канал, ако искаш да видиш по какъв начин ще завърши този невероятен и грандиозен проект. Удари хайп бутона, натисни лайк и най-вече дай един коментар, защото така ще покажеш на YouTube алгоритъма, че така ще покажеш на мен, че наистина нещата ти харесват. А за YouTube алгоритъма това, което трябва да направиш е камбанката. Така че благодаря ти, видеото продължава. Значи хора, след като изкъртихме тия тук двете стени, сега следва по-приятната част. И по-приятната част е частта, в която... Частта, в която целият този буклук, който се намира под мене, трябва да го изхвърлиме през прозорците с лопати. Това се нарича къртовски труд. Така че това ще бъде и втората част от приключението, защото просто трябва да се почисти. Да имаме чисти стълбища. Ако кана гости, как ще влязат? Нали?
На Марта са му приятни тия занимания, така че ще искаме да те виждаме по-често тук на приятни занимания. Така че, хора, пожелайте ни успех със събирането на бокуците, лайк, шер, сабскрайб, всичките неща, които трябва да направите, мога да ги направите. Хайп. Днес ще ви разкажа малко повече за укрепването на къщата. Мечтата ми беше да имаме супер голям хол. Хола в момента е 56 квадрата, 7 на 8, доста голям. В момента 4 помещения горе в хола са обединени в едно голямо помещение. Но това нямаше да бъде възможно, ако не го бяхме укрепили. Елате да ви покажа как изглежда в момента укрепването. Намираме се точно по средата на къщата, като едно от нещата е да инкорпорираме, т.е. да вградиме в стените метални колони. Метални колони с размери 20 см, примерно 20 на 20, двойно Т, такива много здрави колони. Като ето тук в момента виждате как сме зазидали тази колона. Процесът на зазиждане беше доста труден, защото ето тук в дъното трябваше да изкопаем една дупка и да направим основи, фундаменти на всяка една от тези колони. Фундамент с доста хубава арматура, освен арматурата планка, монтирахме гредата и дори после наляхме гредата с бетон. Виждате, стана изключително здраво. След което, ето това е средната колона. По същия начин тук, точно в средата на къщата, трябваше да сложим метална греда. Тази метална колона всъщност по същия начин изкопахме една огромна дупка под тези 4 стени, защото тук има и така 4 стени, които се кръстосват. Наляхме го с цимент и стана много здраво. Тук имаме една, там имаме една и сега ще ви покажа и последната. Минаваме през работилницата, това тук ще бъде работилница и стигаме до сервизното помещение на къщата, като в края, както виждате, имаме още една метална колона. В момента не може да ги видите, но можете да видите около мен ще се появят видеа за процеса на поставянето на тези метални колони. Беше изключително трудно. Копахме фундаменти и изправихме колоните и след това ги зациментирахме, така че да стане много здраво. Така че една колона тук, една в средата и още една колона в края. В момента ориентацията насам е големия двор, а пък натам е кръглата тераса. За да може да се получи добре, ето тук зад металната решетка виждате още две метални колони. Тези две метални колони по същия начин ги вградихме в зида. По принцип тук имаше една дупка, доста голяма дупка, която трябваше да запушим. Ето тук това сме го зазидали. Много добре се вижда как сме зазидали. Ето тук някъде беше отвора, мисля, че. И цялото, ето тук с новата мазилка, това цялото го зазидахме. Вградихме металните колони и освен вградените метални колони, отново сме ги стабилизирали с цимент и бетон. Стана много здраво. Още едно много важно нещо, може би ето тук да го покажеш е най-добре. Когато монтирахме тази метална колона, отдолу тя има планка и отгоре има планка. Планките са върху едни анкерни групи. И тези анкерни групи, представете си шпилки, трябваше да ги развъртаме супер много, за да може самата колона да се повдигне нагоре. И ето тук с разширяващ цимент сме захванали ето това долното ръбче. Това е друг вид цимент, разширяващ цимент, който е оплътнил планката така, че металната колона да е максимално прилепнала към плочата. Това е много важно. И сега през тайния проход ще преминем, за да ви покажа и от другата страна как се получи. Ето го същото нещо. Още две метални колони, които сме ги хванали супер здраво с бетон. Отдолу си имаме разширяващ цимент и отдолу фундамент. Това ни отне някъде около 2 седмици и половина работа, стъпка по стъпка. Но важното е, че стана много добре. Виждате, това е на ниво 0. Това е ниво сутерен цялото нещо. Ето тук може да покажем и средната колона, вижда се много малка част от нея. Ето там горе във ъгъла, а това е дупка от комин, която ние ще запушим в някакъв момент. Виждате, цимента е изсъхнал доста добре. Така че, ето тук влизаме в бъдещия Men's Cave, да покажа и от тази страна как са нещата. Ето тук, виждате, цимента си е хванал, стабилизирала се е къщата и тази крайна колона. Много се кефя.
Стана много добре. Ето това са от набити шишове, защото за тях се държеше кофража. И съм много развълнуван, защото това ни даде възможност да направиме това, което сега ще ви покажа и на горния етаж, така че нека да се качиме горе. Здравейте, вие се намирате в рубриката Изкъртен. Днес нашия първи гости, който е изкъртен, това е Марто. Марто, здравей, как ти се стори първия работен ден като общак? Да, беше много интересно, приятно и да, изкъртен.com е нов сайт за... Не, извиняй, така не мога да призовавам хората. Всеки един от вас хванете по един картач, беше много яко, струва си и почнете да къртите. Отидете навънка, отидете на сградите, почнете, къртете, на воля. Няма значение, ваши ли са, не са ли ваши. Има ли за къртене, има ли мазилка, хващате картача, ръгате го някъде в контакта и почвате. Раз, два, три, дум. Много е яко, адреналина е готин, струва си и се чувстваш така много едно алфа усещане създава. Тоест, според тебе истински алфа машкар е този, който може да се вихри с картача? Истински алфа машкар е този, който като му предложат да направи нещо такова, се съгласява и не мрънка. Да. По-скоро. А дали ще се справи, вече няма значение. Въпросът е да не отказва. Добре, според тебе в днешно време, защо все повече и повече хора само си купуват инструменти, а не ги използват? Не знам, кефи ги примерно. Ако ги купуват пък не ги използват, може просто да си колекционират, да знам. Ако те поканиме пак на нашия подкаст Изкъртен, би ли дошъл? Бих дошъл, да. Ще видим, ще го обсъдим после, но да, бих дошъл. Марто, за какво мечтаеш по принцип, като едно последно така обращение към нашата аудитория? Да си имам собствен картач и да ходя да кърта по домовете на хората. Не е нужно да ми плащат, просто е готино. Сега като се прибера, може би ще отида при нашите да поизкърта малко. Може и при баба ми да отида и там да поизкърта. Не, че има нужда, просто така за спорта. И може по пътя още една-две сгради да лекичко така да ги започна. И да. Лекичко. По-малко капка вир. Благодаря ви, последвайте ни, абонирайте се за нашия канал и следете рубриката Изкъртен на прашния стол с мен, доктор Ви Изкъртеняк. И така, готини хора, намираме се на ниво 1 на къщата, като мога да ви покажа след доста големи усилия, след много къртене, след проблеми с металните греди, как изглежда хола, след като вече е направен. И така, заповядайте в бъдещия хол. Две метални греди, както казах, от запад. Ето я и средната греда. Една там в края и още една греда тук. Разбира се, още две метални греди в тази зона. Това е идеята. Всички метални греди, които виждате, стъпват върху металните греди на сутерена. По този начин, представете си една греда, над нея втора, двете греди играят заедно. И цялата тежест на плочата всъщност стъпва върху тези метални клони. Тук имаше стена, вие си спомняте, в първия епизод ви показах стената тук. Тук имаше стена, в първия епизод си спомняте, тук също имаше стена и тук. Това са 4 помещения по принцип. Но вижте колко по-яко се получи тогава, когато 4-те помещения ги обединихме в едно. Защо? Защото няма никакъв смисъл да живееш на 200 квадрата етаж и да имаш 15 квадрата хол, нали така? Много по-готино е на тези 200 квадрата, на този етаж, да имаш голям хол 56 квадрата. Къщата, припомняме, 600 квадрата, имаше в началото над 24 помещения, това няма никакъв смисъл да има толкова много помещения. Така че, отново показвам разширяващия цимент, колко добре е хванал. Ето ги и анкерните групи се виждат много добре, така че монтирано и сме ги боядисали, за да не вземат да ръждясат. Отгоре, най-сложната част на конструкцията е как трябваше тези трегери, метални вече, не са колони ми греди, да кажем, метални греди, това са HEA 300. Те са 30 см, изключително дебели, двойно те, за да може да държи целият покрив отгоре. И гледай какво става, човек. Ето тая планка, заедно с тези триъгълни тук инструменти, държи 4-те, т.е. те не са 4, 2, 4, 6-те планки на едно място.
много здраво, много готино се получи и ме кефи, защото хола стана супер просторен. Сега, ето тук има един трегер, който за съжаление майстора ме посъветва да не го махаме. Ето тук между двете колони, между двете гради, как се каже? Между двете метални двойни тета. Сега, той е част от плочата. Наливане заедно с плочата, което означава, че ако го бутнем, можем да компрометираме плочата. По тази причина, какво решихме да направим? Да сложим тук и ето тук още по една планка, която да свързва двете метални колони и да я налеем с разширяващ цимент, така че и металното трегерче, което се намира между двете колони, да легне върху него. Много мъдро решение. Защо? Защото така на практика и металното и трегерчето ще носи плочата. Така че тук има три големи структури, които понасят цялата тежест на покрива, поне в зоната на бъдещия хол. Така че с този етап и с металната конструкция, построена по този начин, може би, кавички, силно надявам се, ще завърши и етапа по оголемяването на хола. Към настоящия момент хола вече е готов от гледна точка на размери, от гледна точка на структура, така че следващите стъпки ще ни бъдат, вероятно, в един момент всички тия метали ще бъдат скрити с гипсокартон, ще си станат част от интериора, когато имаме вече интериорно решение. И другото нещо, че 3.10 имаш тавани тук. Изключително високо е и просторно, така че хола вече си се случи доста добре. Така че това е и как успяхме от 4 стаи да направим един голям хол, за да може да направим проекта така, че да бъде смислен, стойностен и разбира се готин. Така, малко блиц въпроси с Марто. Марто, за първи път ли къртиш стени? Първи път кърта стени, най-вероятно и си личи. Но пък съм доволен от себе си, до някъде. Що до някъде, бе? Ти си справи отлично. Винаги може и по-добре, ама като за първи път мисля, че беше окей. Не ти ли е трудно, бе, човек? Трудно е, ма това му е хубавото. Тоест искаш да останеш още 2 часа? По принцип, така сме се разбрали, но времето тече. Добре. Разкажи ни малко за себе си. Защо искаш да се развиваш в сферата на строителството? Да, аз бях излъган да дойда тук. Беше ми казано, че ще бъде пикник и ще се слуша музика и ще се ядат сандвичи. Но когато ми връчиха картача, усетих в мене една такава мъжествена сила да блика и просто трябваше да го използвам.